Здравейте, вие сте със Светът и ние, аз съм Поли Златарева. В предаването днес Америка след Тръмп. На какво се надява Европа, какво да очаква България, коментари от Брюксел и Вашингтон. И още секс, политика и отговорност. За скандала в Белгия с дипломати и евродепутат ще разберете, ако останете с нас до края на предаването. Преди всичко това, един шокиращ разказ. Физическо малтретиране на пациенти в психиатрични болници и на хора с умствена изостаналост в социални домове в България. Неправомерно задържане, лоши материални условия, липса на персонал и адекватна грижа. На това са се натъкнали експерти от Комитета за предотвратяване на изтезанията към Съвета на Европа. Те посетиха през август 3 психиатрични болници и 3 институции за хора с умствена изостаналост. Експертите днес публикуваха доклада си. Чуйте какво казаха специално за БНТ. За жалост и в трите болници в различна степен установихме физическо малтретиране на пациентите от страна на екипа. Шамари, юмруци, блъскане, ритници. Изключително сме притеснени, че начините за задържане на хората, които в някои случаи са необходими в психиатрията, в тези болници се използват по некоректен начин. В Иван Рилски и в Бяла има средства за механично задържане, но се използват по неправилен начин. Могат да наранят пациентите. Но това, което видяхме в Царев Брод, е ужасно. Ние не вярвахме на очите си. Средновековни практики, метални вериги за връзване на пациентите, метални вериги с катинари. Много пациенти, независимо един от друг, ни разказваха. Ние намерихме веригите в кабинетите на персонала. Оковаването понякога е продължавало дни наред. Българските власти също бяха шокирани от тези срамни практики. На централно ниво в Министерството на здравеопазването не знаеха, но когато дискутирахме проблема в Царев Брод с директора на болницата, тя не отрече, а просто каза: добре, ще спра да използвам тези методи. Болницата има модерни средства, колани, но не ги използват. Предпочитат веригите. Има програма, изработена от Министерството на труда и социалните грижи за затваряне на социалните домове за хора с трайна изостаналост. Това е много добра идея, но е дългосрочна програма, а има хора, които в момента се намират в нечовешки и унизителни условия. Със сигурност това е тема с продължение, на която българските институции ще трябва да отговорят, след като се запознаят с доклада. А сега напред към другите теми от международния дневен ред. Брюксел представи план за нови отношения с Америка. На какво се надява Съюзът? Деси Апостолова, нашият кореспондент в Белгия, сега ще ни обясни. Здравей, Деси, какъв е планът на Европа и на какво се надяват? Добър ден от Брюксел, Поли. Стратегия, която беше изготвена от европейските институции буквално за по-малко от 2 седмици. В други случаи те биха се забавили може би повече от месец, но когато става въпрос за отношенията с Америка, разбира се, те са изключително важни за Брюксел. И Брюксел няма търпение да започне работа с новата администрация на Джо Байден. Днес върховният представител по въпросите на външната политика и сигурността представи новата стратегия на Брюксел и завърши с парафраза на известните думи на Доналд Тръмп: да направим мултилатеризмът отново велик. Всъщност в Брюксел като много добър знак се гледа и на факта, че американският, новоизбраният американски президент смята да назначи за държавен секретар Антони Блинкън, който е европейски възпитаник, смята се за проевропейски настроен. Така че всички тези положителни знаци, които прихвърчат между Брюксел и Вашингтон, се очаква да станат и реално следващата година, когато европейските лидери заедно с генералния секретар на НАТО Йен Столтенберг се надяват да посрещнат в Брюксел новоизбрания американски президент. А какво точно ще съдържа новата стратегия на Брюксел? Кои са темите, по които те искат да работят с Вашингтон? Вижте в следващия материал. Европейският съюз очаква с нетърпение бъдещото сътрудничество с Вашингтон. Готови сме да обсъждаме общите приоритети с новия президент на Съединените американски щати. С това послание, което се очаква да бъде одобрено от лидерите на страните от Евросъюза, Брюксел отново протяга ръка към Вашингтон и се готви за нова ера в отношенията, след години на напрежение, взаимни обвинения и размяна на остри реплики. Европейската комисия представи днес и конкретен план за глобална промяна в отношенията. Всички знаят, че Европейския съюз и Съединените щати са най-близките партньори и съюзници, свързани с общи ценности, исторически връзки и споделени цели. Няма по-важен и по-стратегически партньор за Европейския съюз от Америка. Затова днес ние формулираме приоритетите за предефиниране на нашето партньорство в няколко области.
Брюксел предлага съвместни действия в областта на здравеопазването и борбата с пандемията от COVID-19, които включват и засилване на ролята на Световната здравна организация. Друга важна тема е борбата с климатичните промени. Брюксел ще се опита да убеди трансатлантическите си партньори да споделят целта нулеви емисии вредни газове до 2050 година. Еврокомисията предлага преговори за разрешаване на търговските спорове и взаимните санкции, съответно заради Боинг и Ербас. Технологиите и глобалната сигурност също са сред най-неотложните за обсъждане въпроси. Лидерите на евроинституциите очакват Джо Байден да посети Европа още в първата половина на следващата година. Аристотел е казал, че не е достатъчно да спечелиш войната, а да се организира мира. В отношенията между Съединените щати и Европа сферите на противоборство са много, а печелившият за сега изглежда е Китай. Идва ли нова ера в отношенията след Тръмп и какво ще донесе през Атлантическия вятър за България? Разговор сега с доктор Асен Асенов, преподавател по световна търговия и международни финанси в Американския университет Вашингтон. Добро утро, доктор Асенов, в Вашингтон. Тъкмо сте се събудили. Добър ден от Вашингтон. Доктор Асенов, трябва ли Европейския съюз да празнува избора на Джо Байден? Да празнува, може би, е по-силно, отколкото трябва, но Европа трябва да си върне надеждата, че и доверието в Съединените американски щати, че, както каза Джо Байден, Америка се връща, завръща обратно на масата на преговорите. Америка ще дойде с духа на дипломатическите отношения, с един нов стил, традиционен стил, който е лесен за общуване. Кои са тогава общите, как да кажа, общите фронтове от взаимен интерес? О, те са много, разбира се. COVID, ваксината, това е в главите на хората днес. Второто нещо, разбира се, е икономиката. Американската икономика все още е най-силната икономика и тя може да помогне за възстановяването на Европа, защото стотици милиарди, стоки за стотици милиарди от Европа идват тук в Америка. Климатичните промени, разбира се, глобалната сигурност, НАТО, партньорството, взаимното уважение. Да, светът също е страда от пандемия. Америка ще има един много по-отворен подход към всички тези проблеми. Аз споменах в анонса за нашия разговор и Китай в тази карта на геополитика. Как ще се разместят нещата? Китай вече е осезаем проблем и за Америка, и за Европа. Например, Германия беше един от големите печеливши от развитието на отношенията с Китай поради прецизното инженерство и производство, свързани с това. Но Китай догони в много отношения и германското прецизно инженерство, така и с Европа. В този смисъл очакваме един обединен фронт. Джо Байден, например, има доста силна програма, за да продължи натиска в Китай. Германците също имат своите основания и европейците да пазят работните си места, да пазят Европа и Америка от нелоялната конкуренция. В този смисъл, да, ще има обединен фронт и срещу тях. Доктор Асенов, в този дневен ред може би трябва да отделим специално внимание и на НАТО. Разбира се. НАТО... Сегашният президент каза, че НАТО е анахронизъм. Това изявление беше направено преди 5 години. Второто нещо, 2018 година НАТО имаше, може би, една от най-тъжните срещи в Европа, среща на върха, в която Доналд Трамп беше, така да се каже, слона в стъкларския магазин. И натискаше много силно Европа за това да увеличи разходите си, да увеличи така приноса си в общата отбрана. Разбира се, този натиск винаги е го имало, но Доналд Трамп беше така най-откровен и силен и постигна определени резултати, естествено. А как всичко това, което сега говорим, звучи с български адрес обаче? Ами, да кажем, че България има много силни отношения с Съединените щати и това е добре за България. Кои са нещата, които България би могла да така да... Кои са възможности пред България с новата администрация? На първо място, разбира се, България има засилване на отбранителния си сектор.
покупките на военно оборудване. В този момент те ставаха по един много силен натиск към България. Аз очаквам, че този натиск така ще намали и България ще има много по-сериозни възможности да каже и своите интереси в областта на военното производство, съвместни военни производства, в областта на договаряне на по-добри условия за вторията покупка на самолетите, в областта на икономическите отношения и, разбира се, визите. Българите тук чакаме визи, чакаме едно споразумение за пенсионното осигуряване, взаимно признание на пенсионното осигуряване, което стотици хиляди българи ще спечелят. И над всичко, разбира се, глобалните отношения в Европа, Северния поток, новата администрация се очаква да намали малко натиска върху Северен поток, а това означава ще намали натиска върху Южния поток, в бивши Южен поток, така наречен Балкански поток. Да. Така че този проект да може евентуално да се реализира, а България ще спечели и от това Америка да внася примерно и втечнен газ. Колкото по-голяма конкуренция на пазара на гъста на Балканите и на Европа, толкова по-добре за България. Докторе, прибързват ли обаче онези, които казват, че ерата на Тръмп приключва? Хубав въпрос. Не е приключила, защото Доналд Тръмп, например, се умя за последния месец да набере над 170 милиона долара за предстоящите политически битки. Първо, в момента предстои борба за две сенатски места, които ще решат дали Джо Байден ще има мнозинство в конгреса, горната камера на Конгреса. Но и другото нещо, което е по-важно, 74 милиона американци гласуваха за Доналд Тръмп. Те не са си променили мнението. Тяхното виждане на света не е променено. Така че Тръмп си отива със сигурност, но тръмпизма, идеологията, Америка над всичко ще живее в главите на поне 74 милиона души. И в този смисъл искам да кажа също, че тръмпизма съществува и в главите на много българи в България и по света, защото, примерно, това е една идеология, която е свързана в някаква степен за така вярата, че белите хора, една ценностна система са над всичко. А този расизъм трябва да се отиде също. Доктор Асенов, много ви благодаря за този коментар, който направихте за нашите зрители. Ние ви желаем приятен ден от тук нататък. Доктор Асен Асенов, преподавател по световна търговия и международни финанси в Американския университет Вашингтон. Великобритания стана първата държава в света, одобрила ваксина срещу COVID-19. Британските здравни власти съобщиха, че според тях препаратът на Pfizer BioNTech е безопасен и може да влезе в употреба при това още следващата седмица. Премиерът на страната Борис Джонсън обяви, че вакцинирането ще е доброволно. Ще се върне ли животът ни към нормалното? Колко бързо ще се възстанови икономиката? Но преди всичко, кой, как и къде ще се вакцинира? Отговорите следват. Исторически момент в борбата с пандемията и поредното доказателство, че науката ще победи. Така коментираха от Pfizer решението на Великобритания. Здравните власти уверяват, че нищо не е спестено при анализа на препарата. Препоръката на агенцията е дадена след изключително задълбочен и научно обоснован анализ на доказателства за безопасност, ефективност и качество на ваксината на Pfizer-BioNTech. Тя е одобрена само и единствено, защото са извършени всички тестове. Лондон вече е поръчал 40 милиона дози от препарата, които са достатъчни за вакцинирането на 20 милиона души. Първите 800 хиляди дози ще бъдат доставени още следващата седмица. Ваксината се съхранява при температура минус 70 градуса по Целзий и поставянето, и поне в началото, ще се извършва в болниците. Препаратът е двукомпонентен. 21 дни след първата доза се поставя втората. Имунитетът се засилва след първия прием, но препаратът започва да действа най-ефективно на седмия ден след втория прием. Ефективността на ваксината е 95%. Направен е подробен план, кой ще бъде имунизиран. На първо място това са обитателите на домовете за възрастни хора и персоналът им. Следват хората над 80 години и лекарите и социалните работници от първа линия. На вакцинация няма да подлежат бременните и повечето деца под 16 години. Ваксините за британския пазар ще се произвеждат в завод в Белгия.
Много съм развълнуван и горд, че Великобритания е първата държава в света, която одобри ваксината. Когато я осигурим на най-нуждаещите се, ще можем всички да започнем да се връщаме към нормалния си начин на живот и към нещата, които обичаме. Това е новината, която всички чакахме, коментират на острова. Ето още новини от света, събрани в минута. Въпреки наближаващите празници, много държави в Европа няма да облекчават карантинните мерки. Движението между областите в Италия ще бъде забранено до началото на следващата година. Ще отворят голяма част от търговските обекти, но само до 22 часа местно време. С този час ще бъдат съобразени и среднощните коледни литургии. Ски курортите в Италия ще останат затворени. А Франция, в опит да ограничи разпространението на COVID-19, ще изгради контролно-пропускателни пунктове по границите със съседните държави, в които ски-курортите ще останат отворени. Човечеството води самоубийствена война срещу природата, каза генералният директор на ООН Антонио Гутериш. Той обяви борбата с климатичните изменения за една от основните си задачи на организацията за следващата година. Основната цел на ООН за 2021 година е да създадем една истинска глобална коалиция за въглероден неутралитет. Всяка държава, град, финансова институция и компания трябва да разработят и одобрят планове за преход към нулеви емисии до 2050 година и да предприемат решителни действия по изпълнението на тези стратегии. Това означава намаляване на вредните емисии с 45% до 2030 в сравнение с нивата от 2010. Унгарският евродепутат, който подаде оставка заради секс-скандал, се извини за личния си провал. В изявление за унгарските медии Йозеф Шайер подробно описва случилото се в Брюксел и категорично отрича да е употребявал наркотици, въпреки че във вещите му е открито хапче екстази. Шайер вече е част от разследване за нарушаване на COVID-мерките и за притежание на наркотични вещества. От Европарламентът уточниха, че имунитетът засяга професионалните изяви на депутатите, но не и личния им живот. Още новини от света, знаете, може да намерите на сайта ни bnt.news.bg, както и в новинарските ни емисии. Така се разделяме до утре в 16:40.